С вами Никита Токарев. Я приехал на пристань, где мы будем сейчас собирать каяки. Давайте посмотрим, что у нас сегодня в арсенале. Это наша команда. Мы уже познакомились. Вот это наши лодки. Это Стоян, наш капитан. Здравствуйте! Здравейте! Никита! Здрасте, здрасте, аз съм. Хорошо, Никита! Супер, супер, харесва за мен. Как е на здраве? На здоровье? Да, на здоровье. Да. Остались. Это последние, да? Не. Две крайние лодки, да. Два и каяк. Верно? Да. Туристический каяк. Туристический каяк. Добре. Тук има още три туристически каяк. На Гергана цялата шопи мини. Супер. Здесь у нас снаряжение. А это я. С вами Никита Токарев. Снова Никита Токарев. Процесс начался. Я вам показываю, как собираются каяки. Правда, они уже собраны. Но пойдемте посмотрим. Будем знакомиться со всеми. Здрасте. А който иска такова да... Това сигурно за къде? За къде? За телевизия, за Европа. Русия, Украина. РТВ Интернешнъл. Елена, се занимаеш? С какви лодки ще гребем днеска? Това са туристически каяци с открит кокпит, казват се Неки Скай. Нали? Двуместни са. Важното за тях е, че управлението става от двама човека, който на носа той е мотора, предният човек, обикновено се избира по-лекия човек, да е отпреди. Нали? То е логично. Защото ако е по-тежък отпреди, ще забие носа и става много по-трудно управляем самия каяк. Е така, като го изправим пред нас, това е правилният хват. Така, в зависимост от днеска ние сме 4 лодки, 4 двойки, нали? И ще ползваме само Неки Скай. Това има разлика в височината, в която ние гребем. Когато ние сме в Неки Скай, те са сядаме максимално близко до водата. Това означава, че ръцете ще не бъдат леко вдигнати над лодката. Е така. И ще се получи гребане. А как става точно гребане? Значи, ако сте забелязали, в дясната страна, както държите греблото, има леко сплескавина, леко сплеснато. Усещате ли как е? Да. Когато го хванете така, кокълчетата на лявата ръка трябва да са успоредно с върха на перото. Е с това. Дали лопатката? Лявата част. Да. Това е правилният хват. Само да вършиш. Ти, когато правиш с лявата, това ти е дясното върти. Дясната върти, а лявата е така напред да прави. И когато ти загребеш с дясната и завъртиш. Да, оттъз въртиш, а там ръката напреди, тази ръка напреди. Тук е така. Така, там малко назад. Това. Дай сега наобратно. Така. Само гръблото трябва да изправиш. Колко очите до перо? Отпусна съм 10. Я кажи. Ръката напреди. Колко очите направили ги да тия на тук? О! Да. Не. Ръката напреди, другата назади. Загребваш. Да. Изпъваш тази. Изпъни още напреди. Виж, високо напреди. Така. Само че виж как ти е греблото. Така, точно така. Така.
Завърти още колко, че да не са ти на успорно. Така. Да. Правя го. Чакай да го правя, че да го запомня. Изпъната? Сега обратно. Изпъната точно така. Сладурче. Назад върти. Чакай да не ударя. Така ще ти си грява. Назад. Бързо. Само загря.